Здравейте, днес играем Team Fortress 2. Аз съм Deadpool и малко ще се потрепим тук с един приятел, Конър. Той сигурно се крие в тъпата си базичка. Ала бе. Снайпер ли ще бъдеш? Добре. Ако искаш битка с снайпери, малко ми лагва, защото се снимам, ама някак. Охо, SMG ли бе? Сега ще ме уби, нали? Естествено. Аре бе. Ето го кой е про, бе. Фък, уби ма. Видете ли го? Ако иска битка с снайпери, няма проблем. Така. Аре бе. Весе. О, как го хедшотна. Конър, спокойна ти е работата. Ох, пак го хедшотна. Тоест направо му разкатах. О, горе ли бе, горе ли? Аре, горе. Абе, я не се дъхай, бе. Аре. Що не се дъхам? Защото е сега един удар в главата и направо заминаш за букука. Ела е баба Кукурус. Кой е? Ого, баба Кукурус нещо много се прави. Аре бе, аз! Как го абе, натиснах спусъка, бе! То това докато зацепи... О, бой! Има шанса да го пропиля. За малко е. Оп! Абе... Абе, натиснах спусъка! Доминетна го този. Гледате ли, направо го разкатахме. Не. Нали знаеш, че се оставям, бе? Не. Не ми се оставя, бе, тъпо е. Аре, баба! Аре, няма хоя за живот като му бър. Аре! Нали викаш да не се оставям? Ми да, той е тъпо ми се оставяш. О, е! Фък. Тос направо ме изкърти. Виж какъв съм точен, бе, ти никога няма станеш като мене. Няма станеш като мене, бабо! Чай клик. Хоп! Хоп! Снак спусъка, бе, бабен! Нали бе? Признаеш, че се е случило, нали? Да, случва ми се, то много хубаво. Охо, бей! Нали не се оставяш? Как бе? Прицана игра. Бъгната игра. Ох! Това беше... чакай на теб там ти е по-лесно, аз докато се открия през тази стена... По случайността убих, да знаеш. Случайно ще изхвърчиш с един патрон в главата. Хо-хо, много смешно. Ще изхвърча. Абе, кога отиди, бе? Нали ще изхвърча, аре, не съм изхвърчал още. Той пак ми е пълен живота и без това няма смисъл. Да. Абе, аз се остана, бе. Не се остави, бе, моля това. Така, значи, вижте сега какво искам да направим. Долу в коментарите напишете на коя игра искате да снимам. Ето, това са игрите, имам Лего, Марвел. Ако искате мога да снимам някоя друга Лего игра, ще изтегля и ще играя. Защото има доста почитатели на Лего игрите и... не знам. Има Майнкрафт, само знаете, че не съм много добър на Майнкрафт. Team Fortress, която сега играем, имам Deadpool, GTA 5, Need for Speed The Run. Но може да изберете някои от тези игри, но ако искате в коментарите напишете играта, на която искате да снимам. Не е задължително да е окей на десктопа ми. И, например, ето, значи, примерно, има 16 игри.
Аз избирам 8 от тия игри, които ми харесват повече. От тия 8 игри избирам 4 и от тия 4 избирам 2 и от тия 2 избирам една. Охо! И от тия 2 избирам една и ще снимам на нея. И след това, разбира се, ще снимам друга игра и така. Но той дъха ли се? Дъхаш ли се? Дъхаш ли се? С SMG-та бой ли искаш? Оу, как ме изкърти. За малко е. Кефиш ли са? Кефиш ли са? О, някакъв влезе Магдалена, Меги, таз май е българка. Така. Ох, Конър. О, глей коста, бе. Според мен нямаме гледате клиповете, защото повечето известни български ютубъри са... О, гледаш коста. Примерно Емил Конрад, Веном, The Доктор. И съм забелязал, че те са някъде около 18 години или повече. То... Аре, как му убиваш? То аз съм някъде... Пък аз съм на 12 и може би няма ми гледате клиповете, ама... Де я знам. Просто много ми се снима. Абе, ще снимам пък още я става. Който да стане. Ама той как му оцелва, бе? Бах ти точния. О, ревенжнах си аз. Защото съм лош момче. Едно косъмче остава, бе, бате. Едно косъмче, бе. Бате, няма стане на твоята. Няма стане друг път. Нали знаеш, че трябва да ме гръмнеш, за да ме убиеш. Ма не се получава нищо. С чинска бако курс. И... Натиснах спусъка, натиснах го! Ох, тая са, аре, двама срещу един и пак ще попилея, гледате ли? Гледате ли как ще попилея Магдалена и... някаква дойде ли, бе? Аре, как бе? Не, няма да вземам живота. О, живот ли ще си взимаш, бе, а? Не съм си взел живота, бе. Искате ли да го убием? Искате ли? Живот, бе. Гледате ли сега как ще го отнеса? Ще ме убиша! Смешна работа. Как? Как ме уби, бе? Как? Успя да ме убиеш? Тя сама. Тя се дисконектна. Да ше. Ох, мамо. Уа! Абе, изчакай! Ох, тос направо го откъртихме. Малко и той на убияма. Ще клякаш ли? Пава кукуруз! Стига с тази бая царица. Ох! Аре бе, аз не бях готов. Аре, стига бе. Гледаш ли? Гледам. Прескрив макарон гледам. Абе. Убихте май! Не убима друг път, жив съм бе. Shit. Holy shit. Откъде ме уби? Горе ли ще се качваш, бе? Пак! Аре, натиснах спусъка, бе. Какъв този гаден бък. Баш сега ли намери да ме убиш точно в тая секунда? Абе... Искаш ли сега да го хедшотня много мазно? Искате ли? Гледайте сега, драгите. Ще цънуваш. В главата! Добре, бе, как го направи? Добре, мъква е хорсмен. Пак ли то дойде, бе? О! Изчай, че излязох, ще изчай да изляза. Фак! Ооо! Тос.
Абе аз так му се прицелих и ме убие, бах ти играта. Фак. О, не, се махне. И за малко. Не? Явно няма... Па! Спря клякаш, бе. Гръмнахта, бе, как? Скорост. Как стана? О, всякото гръмна ще има крита, ма изкеч. О, ревенжнах си, yes. За малко е. Аре, бе, гръмнах го. Как може да е толкова сбъгната тази игра? Добре, другия път ще играем GTA 5, тя не е толкова сбъгната. За малко. Бягай. О, живот ли ще взимаш, бе? Еми да, за първи път ти се взимаш постоянно. Да. Та бях гръмнал. Гледаш какъв съм мощен. Мощен си. Мощен съм и късът. Мога да почакам. Аре, ела, бе! Внимай, ако си пожелаваш. Скиваш ли? Не скивам. Значи не съм прокълнат, защото съм сляп. Ох, къв мазен. Пусака! Давай, на мен ми се случва, много бъгна. Аре, стига, бе. Охо. Не, гледайте Крус. че снимаме това, защото е красиво. Красиво разпилените ми части. Бабо. Как бе? За малко. Мазна. Гледайте го този смазен. Натиснах с пусака! Да, бе, нали, на мен това ми се случва. Много е тъпо. Нали, бе? Дали клипа ще се хареса? Какво? Не, чай нищо. Ох. Не, ще вземеш живот, бе, нали? Как, бе? Така. Ох. Май те убих! Обима ти друг път. Горе ли, бе, баба? Живот ли взимаш, бе, но бър. Не съм взел никакъв живот. Аре, гръмна го, бак на бъганата игра. Имам рефлекси като на змия. Huawei Corporation, вие сте бухлуци. Ще вас съдя да знаете. Това беше красиво. Фак? Аз се скрих за... То все едно ме уби през стъклото, бе. И още ми е чудно как това стъкло не се щупи. Скри са ти. Мандрахулки са скри. Аз имам 38 убийства, ти имаш 37. Да, ама да водя. Да, ама сега ще убия. Аз водя. Това не са убийствата, бе, имам 22 убийства. Кое е убийствата, бе? 39. Това са убийства. Това са убийствата, бе. Натисни таб, бе, това не са убийствата. Това са, бе. Аре се едно. Аре се убиваме и това е. Ето виж, станаха 41, защото направих. Добре, аре се едно, се убиваме. Както и да я остави. Бъгната игра. Бъгната игра просто, нямам думи. Проскилс! Ма как, бе? Как му уби по дяволите този гей? Ревенжнах ли си аз? Станах... Ти станах с пусака! Проскил с друг път. Аре, 42. Моите са двойни. Аз съм 43. Аз те хедшотвам и за това.
казвам, това не са убийства, ма... Добре, О, как? критика! Yeah! Pro skills. Pro skills! Просто... Как? Готови ли сте за това? Знае ли като нещо, което е виждало човечеството? Може би е... Добре, как ме уби, бе? 48-42. 48 точки! Мачка. Fuck you! Добре, стига бе, това нещо не прилича обаче. Аре, спрем с тия снайпери, че е тъпо. Аре, взимам, аре, бокс, искате, ей, драги зрители, искате ли бокс? Окей, аре. Аре, бокс, малко бокс. Аре, бокс. Добре, аз вече съм Аре, сложил бокс. ръкавиците. Аре, на ринга, аре. Да, ела ми видиш много. Чакай, отивам в синия ъгъл. Чакай да напредставя. Качваш се. Чакай, как се кача? Значи скачаш и веднага натискаш контрол. Да клекнеш. Аре, толкова си лесно. Изчакай! Трябва да се променя май... Изчакай Ма секунда. като скачаш веднага натискаш копчето напред, само напред и натискаш контрол. Добре, са не ме убивай. Няма Чай да толкова. видя едно нещо. Аз май съм го изстрел. Абе, лесно е, бе. Абе, Скачаш и като скачаш, натискаш само бутона да вървиш напред и контрол. Давай. Yes, аре, чакай, отиди в червения ъгъл, не му убивай, бе. Ей, тук в червения ъгъл си отиди, аз съм в синя. И в левия ъгъл седи нашият шампион, червения хеви, Конър. Аре, ко ма бижа, не съм представил себе си. Чакай. А в десния... аре, без такива А в е. десния ъгъл, аре, не ти ме удари, сори. А в десния ъгъл седи най-добрия... А то така е тъпо, бе. По-добър от Конър. Оф, аре, аз събим. Дето, аре. Кучко, това как му уби, бе? Оу. Взема ли Изчакай сега си картечница? взам сандвич. Мазно ядене. Хи-хи-хи. Няма те убия, спо. И, нова каре. Бой. Как му е такова, бе? Критикал. Гледайте го къв мазен трикмен. Аре, взимам спай. Спай. Добре, айде пак ще изкъртя. Охо, не видим ли щаже, батка? Добре, аре, няма съм. Охо! Ме много табак стабна. Охо! Ох, Охо! съм. Бат! Как бе, как му... Какви са тия смечешки Това я ногти, бе? замина! Искам ги тия с ногти. Ела, готов ли си? О, хвани ме. Гледайте какъв съм бърз, бързи кръченца. Ръката ми гори. Имаш ли? Аре, биса. Аре, па просто, бе! Що ти не дойш? Мали... Курва. Размазах тая, бе, няма шанс, бе. Кой ти каза? Баба Кукурус. Гледай сега как ще го убия. Добре, какво са бъгне тука? А, не оправи се. Ого, каква е тая ножка, бе? Те да я взимем. Ай! О, не, шит! О, ма, шит! Добре, Мазен. аре с демо мани бойко щеш. Аре, мисля с малко да свършваме клипчето. Ела, бате! Чакай, аз ще умра да се респауна. Да взема щита. Искаш ли сега прош? А, не бе, аре! Меле, бе, човек. Пиеш ли сега коста? Меле. Само О, с ела. братичката ли, бе? Разбереш. Да, разбрах. Вече имам one hit, т.е. Бой сме, човек. Клипа май малко се проточи. О, фак, трябва ми живот.
Вафли, искам вафли с поко. Взимам тежката артилерия. Хевито. О, фък. Бягай! Бягай! Бягай, бе, бягай, тъп гелман. Аре, мангал. Аре, бе, негро. Ела, бате, бате! Бах ти, вземи половината живот, мангал, мазен. Ох, Абе, ударих те, бе! сега удари ма ти. Без да вземи живот, това е тъпо. Фък, избегна го. Ела, бе! О, взимам брадвата. О, вай, не е силна. О, аре бе, без бомби. Избирам се в базата си тогава. Аре, без бомби, аре ме леве, човек. Окей, айде. Чай си взема живот първо. Да е честно. Аре бе, вземи тъпта, брат, бе. Аре, готов ли си? Чай, отиди малко по-далеч, ди. По-далеч. Добре, време за бой. Бой! Кърти, братко, кърти! Кърти! Фак. О, в базата ли? Ко правиш, бе? Това е много яко направо. Чакай, застани, излез от базата. Искам само да покажа нещо, ма не ме убивай, моля те. Значи, стой така. Ма не ме убивай, чули? Стой на едно място, сега ще убия, ма не ме убивай. Да покажа нещо на зрителите. Моля те, бе. Сега ще ме убиеш, Ами няма да те убивам, бе, успокой се. Не се обръщай, трябва да съм в гръб, трябва да те ударя в гърба. Добре, стой така, стой мирно. Стой мирно, бе. Шет! Аре стига, бе. Аре стига, де, моля та. Абе, аре, заради зрителите го направи. Престани, бе. Ох. Буй, това... Буй. Я и аз да го пробвам това. Чакай. Шет. Може ли и аз да го пробвам, молята? Чакай, бе, Да, и аз да го пробвам, бе. Трябва да се смеча, сори. Трябва да се смеча. Я? Смеча. Още си с брадвата. О! Не, мазняк. Идваш ли? Ела, бе. Как ме би? Пак. Ела сега. Ела ти ревен. Що загубих? Имам повече убийства. Нямаме, не загубихме, бе. Ние сме равни, е. Тук винаги сме равни. Всички са равни. Не знаех.
Айде си тя Така, става. Сега си свалям гащите. Чай, сваля си гащите, пак искам. Серва сменят мапа. Сега пак свали гащите да го снимам, чули? Добре. Кабум! О, пак не отговаря. Отговаря, бе. И твой ли не отговаря? Отговаря. Аре, геоман си, нали? Кукурус! Геоман ли си? Отговаря. Геоман ли си, та питах? Аре малко снайпер, бе. Не, бе, тъпо. Еми добре. Геомани. Здрасти. Тайна майна. Майна ти на тебе. И му майна. Излизаш ли? Аре, Остана, бе. почна рунда. Добре, сега е време да се убиваме. Кил демон. Спотен кал. Дай да го снимаш. Какво? Значи чакай сега, искам да си свалиш гащите и да го снимам. Чакай, не сега бе. Сваляй гащите. Това прозвуча много странно. Снимах го. Аре да се бием сега. Аре, не бомби! Добре, спирам, извинявай. Как ми го уби, бе? Аре, с тия става ще бъна братва. Това е силата на баба Кукурус. Добре, аре, мисля да свършим клипа. Добре, довиждане хора, дано ви е харесал клипа и това беше всичко от мен. До следващия път. Чао!